Милена, така заминаваш за дебюта си на Европейско първенство. С какви емоции тръгваш? Много се вълнувам. Много съм щастлива, че най-накрая успях да стигна до голям шампионат при мъжете и при жените. И наистина съм щастлива и нямам търпение да отида в Берлин. Каква е целта ти там? Целта ми е да направя личен резултат в квалификациите и бих се радвала, ако това е достатъчно за финал. Доста силни скачачките там. Наистина съм по предварителните списъци съм с най-слаб резултат, но това не ми пречи да мечтая и да вярвам, че може пък да се намери място в финала и за мен. За какъв резултат смяташ, че си готова? Горе-долу показа, че може би около 6.50 е нормално за повече, така мислиш ли? Смятам, че ако така нацели един хубав скок, то резултат над 6.50 не би било проблем за мен. А при още по-добро сечено в сиятелствата, защо да не си мисли за 6.60? Наистина, за момента просто не съм подготвена за повече. Няма как да кажа 6.80, 6.70, нали, реалист съм, но 6.50, 6.60 е в моите възможности в момента. Строи оптимизъм от теб, вижда се. Кажи ни обаче как може да ти повлияе емоцията на Олимпер стадион, защото там наистина атмосферата със сигурност ще е от огромно значение. Надявам се да ми повлияе добре. Била съм на доста големи стезания. Да, може да се каже големи стезания от рода на универсиадата. На доста турнири съм била и смятам, че имам един така натрупан опит с големи скачачки на големи места, големи стадиони. Така че се надявам, че ще ми повлияе само положително. Една от фаворитките за титлата е Ивана Шпанович. И смяташ ли, че резултата така над 7 метра със сигурност ще реши титлата? Да, въпреки че тя през сезона няма още 7 метра, смятам, че ще изненада приятно отново на това състезание и ще се пребори за да защити титлата си от предното европейско първенство. Благодаря ти. Благодаря.